Здравейте! Бих искал да поговоря кратко относно избора на спинингови въдици. Правя впечатление, че напоследък се задават все повече въпроси как и каква спинингова въдица да си изберем, а отговорите, които начинаещите риболовци намират, съвсем не са толкова много. Затова бих искал да опитам да бъда полезен, да представя моя поглед в това отношение. И така, спинингова въдица се избира на първо място според основно водоемите, където ще ловим, техният типаж, голяма река, средна река, малка река, затворен водоем. Също според това какъв е брега на водоема, дали е открит или е обрасъл и съответно замятането с къса или с по-дълга въдица е удобно. Спинингова въдица също се избира според това какви примамки ще използваме, техният тип, поведение във водата, тяхното тегло. Какви параметри има една въдица и на какво трябва да обърнем внимание. Ето, например, това е една произволна въдица от моя арсенал. Това представлява моя фаворит, с който ловя основно на джиг, на въртелечка, на какво друго да кажа. Основно с нея ловя на джиг. Това представлява модел на Спро, моделът е Extrospin, дължината му е 2070, а теста, който е посочен на бланката, е 2040. Въдицата е двуделна. Забележете какъв е строя на въдицата, какво е нейното поведение. Този строй, надявам се, че се вижда добре, този строй аз определям като средно бърз. Този средно бърз строй ми позволява хем да замятам достатъчно добре, да постигам прилична дистанция, също така ми позволява да имам и сравнително добра чувствителност в ръка, да контролирам движението на примамката, контакта с дъното, контакта с закачките, кълванията на рибките. Този строй, ето казвам още веднъж, този строй определям като средно бърз. Забележите разликата между въдици, които се различават помежду си, те са от един и същи модел. Extrospin на 2070 и на 3 метра с един и същи тест. Ето това е 2070, това е 2070. Строя го определям като средно бърз или може би малко по-така назад, към полупараболичния. А това е въдица Extrospin на 3 метра, чието тест е същия 2040, но нейният строй е малко по-бавен, малко по-мек, отколкото на по-късата, и това е разбираемо. Какви са предимствата и недостатъците на тези две въдици сравнени сами по себе си? С тази, с по-късата 2070, ловя основно на джиг, защото тя ми позволява да засичам, да реализирам по-добре острите плахи кълвалета. Въобще кълвалетата, било то един или друг типаж. В същото време дължината е достатъчно добра, за да постигам търсената от мен дистанция, за да осъществявам воденето на примамката под необходимия ъгъл, необходимото направление. И така, теглото на въдицата е съвсем разумно, 215-220 грама, мисля, че е така по номенклатура. Тази въдица на 3 метра, така погледнато отстрани, разликата е просто едни 30 см. Обаче тя има така осезаемо по-различен строй, тя е по-мека. Аз се предпочитам да използвам при риболов с воблери по Дунав, защото каква разлика ми дава? Този по-мек строй на въдицата ми позволява да водя по-качествено, по-ефективно воблерите. Воблерите са с различен типаж, било то минало, било кренкове, основно минало и кренкове. Позволява ми, значи въдицата, строя на въдицата също работи, дава нещо от себе си за правилното водене на воблерите. А в същото време тези 30 см разлика в дължината, тук съм често въдицата, за да видите просто строя по-ясно, тези 30 см разлика в дължината на въдицата ми дават на мен една крачка буквално физически напред
малко по-различен ъгъл на водене на воблера или блесната, клатушка, въртележка и така нататък, спрямо по-късата въдица. Често пъти се случва в такава ситуация, в която, да речем, нямам бутуш или бутушът е къс, искам да направя една крачка напред, за да дам малко по-различен ъгъл на водене. Важно е дали ъгъл е така или така. Значи 5 или 10 градуса в ъгъла са важни, определящи често. И тази дължина, тази малка дължина на въдицата, на мен ми дава това предимство. Плюс строя, който работи в полза на воденето на воблери. Така, това е палката ми за воблери. Това е джиговата ми въдица. Забележете още една въдица от същия модел. Значи това вече е Expo-Spin с дължина 3 метра, но с тест 5,25. Сам по себе си този тест 5,25 говори, че въдицата е с по-мек строй. Ето, ако видите, тя вече работи, дори такава статика, работи отчетливо и със средната си част. Нали? Забележете, ето 3 метровия работи предимно с върхната си част, с горната 1/3. Докато този на 5,25 с по-малък тест работи, вижда се така ясно, работи и с половината на въдицата. Теста, строя на пръта е по-мек. Бих го нарекал полупараболичен или така между полупараболичен и бърз. Така, според мен си е параболик това нещо, така по-стегнат параболик. Къде използвам тази въдица? Тази въдица си я взех конкретно, за да риболувам с бомбарда, с биолина на затворени водоеми, които искат да представят по-малка примамка, по-лека, на по-голяма дистанция. Ловя костури, щуклета с тази въдица и съм доволен от нея. Тя ми дава това нещо. Значи, този по-мекия строй, полупараболичния, той ми дава дистанция на замятане, или пък ми представя възможност да водя воблери, кренкове, въртележки, клатушки, каквото ви е кеф така. Но този по-мекия, полупараболичния строй, той не е много толерантен към примамки, които изискват по-рязка техника на водене, по-насечена техника на водене. Нали? Това предполагам, че си го обяснявате защо е така. Така, значи, една въдица не е само един модел, конкретен модел, Expo-Spin, Sencra, Вид или някакъв друг модел. Въдицата е съчетание от параметри. Нейната дължина, нейния строй, тестовия диапазон на примамки, с които тя работи, мощността на въдицата, посочена е в либри, влакното, което се препоръчва за нея, теглото на въдицата, разположението на водачите, каква концепция, старата, тази, или пък ето тази, новата концепция, с повече на брой, с по-малък диаметър водачи, с по-малки кръчета, разположени по-близо до линията. Въдицата е съвкупност от всички тези параметри. Често пъти се случва така, че въдици с въдици от един и същ модел, но с различни параметри, се различават значително по своето поведение и съответно са подходящи за различни ситуации и различни примамки. Това нещо трябва да го имаме предвид, да го анализираме и да го отчетем, когато си избираме въдица. Въдицата не е само един модел. Въдицата е съвкупност от параметри и ние търсим конкретен